Представи си устройство, което е най-бързата, модерна и сложна технология на света. Ами ако това не е просто устройство, а най-добрият ти приятел... Здрасти! Запознай се с Бибота. Той те свързва със света по нов начин. Изрази себе си. Мечтай без граници. Създавай. Играй. И влез в един нов свят на приятелство. Биботът. Намери приятели. Еха. Честит рожден ден, Барни. О, тате, купил си ми го. Тази година всяко дете получава най-якото устройство. Селфи! Освен Барни, той получава Рон. Здравей, въведи име. Аз съм твоят. Моят Бибот. Бибот. Биботът, той е бъгнат. Не бива да го прави. Не бива да го правя. Нова ера, нов бък. Аз създавам приятелства. На Барни трябват ли му? О, да. В противен случай няма да оцелее в училище. За приятелството. Къде отиваш? Не бива да се отдалечаваш на 6 стъпки от мен. 6. Бъгнатият Рон. Аз съм най-добрият приятел на въведи името си. Тази година в кината.